Няма от тях обаче за нашия репортер Дани Йорданов, след като видя ужасяващия приют за кучета в Сеславци. След като се сблъскахме с бездушието на ръководителите на приюта, решихме да отидем при директора на Екоравновесие, който би трябвало да контролира всичко това. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Йорданов. Наскоро двама общински съветници от София ни потърсиха да ни покажат ужасните условия в кучешкия приют Сеславци. Нека си припомним. Значи имаше клетки с живи кучета, до тях храна, до тях трупове на кучета. Буквално с 1 метър разстояние. Кучетата, които са на външните клетки, всичка, цялата им вода е замръзнала. Самите кучета ги заварихме, целите покрити с изпражнения. Като храната им беше хвърляна в лайната. Вие по принцип такива условия, вие самата бихте ли живяла? Аз не съм куче. Тези условия не бих живяла. И те сигурно не искат. Сигурно те не искат, сигурно. Ще бъдат отпуснати необходимите средства за това и когато приключат проектите и се стартира процедурата по ремонта, вече нещата ще бъдат много по-различни. Обещавате? Да. Време да отидем до шефа на Екоравновесие, скъпи приятели, под негова юрисдикция и приюта Сеславци. Имаме да му зададем някои неудобни въпроси. Инженер Киров, вие сте шеф на Екоравновесие и в тази връзка ви търсим по редите сигнали, така връзка с общинските приюти за кучета. Видеята, които изгледахте, така нещо смущаващо в тях видяхте? Да, кучетата са изходили, не е било почистено. Да, друго няма. Сутрин задължително самия. След което се дезинфекцира, след което се храни. След като се нахранят кучета, е възможно някоя куча да се изходи. Възможно ли някой да му изчисти? Да. Който е допуснал това, което виждам, ще бъде наказан след това. Трябва просто да свършите работа. Да. Добре, кога? Значи има си началници, които ще решат. Не сте ли началник? Кой? Защо трябва? Началника има началник, и началника има началник, и началника, и началника вече. Кой трябва да ви каже да свършите работа? Да ви нареди, да ви заповяда. Това, което, за което говорите, кога ще го промените? Дайте ни срок и искам да ни обещаете. Не мога да ви дам срок. А вие сте задали въпрос на доктора, който много не ми харесва. Какъв той? Вие ще живеете ли в тази клетка? Вие по принцип такива условия, вие самата бихте ли живяла? Аз не съм куче. Моля аз да задам един въпрос. Давайте. Вие къде живеете? В апартамент или в кучешка колика? А какво означава това? Потом. Аз не взимам пари, за да осигурявам добър живот на кучетата, разбирате. Значи кучетата... Вие взимате. Не аз. Вие взимате пари пак за това. Храната на кучетата е в изпражненията. На пода на клетката, значи... и там са изпражненията. Няма как да е така. Цялото ми уважение към вашата институция. Омалуважавате програма. Аз ви казвам... Как е процедурата? Това е разписано. Според вас кучетата в Сеславци живеят ли според условията, които трябва да живеете, които трябва да им видим, предоставяте с вашите служители? Ако всеки ден се извършва това, което е разписано по документите, биха живели перфектно. Да, а живеят ли перфектно, извършва ли се? След като се разширят клетките живот и здраве, ще живеят още по-добре. Значи в момента живеят, що го е добре, така ли казвате? Да. И сега идвам от там. Харесва ви. Доволен сте от вашите служители? Ще ги повишите, бонуси ще има ли? Значи, измили се. Добре. Почистили се. Кучетата имат храна. Просто не може това да е един приют на София, той е елитен, нали? Какво правите? Явно не го правите както трябва, не го правите качествено. Това е възмутително, разбирате ли? Възмутително. В момента се изчислява колко пари са необходими, за да се преведе в европейски вид. Точно така. А в момента е в какъв вид? По балкански. Ако обществено звук е още по-голямо от това, което си представяте? Не може и някой да бъде уволнен, включая и аз. Възможно. Разбира се, че е възможно. Няма такива вечни хора. Дай Боже, наистина нещата да се оправят от тук на там. Не е нормално в такива условия да живеят тези животни. Просто не е човешко. Нали така? Точно. За господаря на ефира Дани Йорданов. Балкански приют, балкански оправдания. Аз пък не мога да разбера как се за пари се говори, все пари се чакат и всички казват, че парите не стигат. При положение, че става въпрос за нещо, което не струва пари. Човешкото отношение. Абсолютно. Около 2 милиона и половина лева от данъците ни потъват всяка година в Екоравновесие. Затова
призоваваме общината да задължи тези институции да отворят вратите си за ежедневна проверка от страна на нас, гражданите. Както и да се върне на добре забравена практика, денонощно видеонаблюдение, достъпно за всеки през интернет. Благодарим ви!